сте в канала на Симона Бомбона. И сега продължаваме трета част на Токабуко. Майката, дъщерята, детето и всичките неща. Така че, айде да започваме. Хора, скоро ще ходя на море, казах ви. Казах ви кой ден ви казах. Вчера даже ви казах, чакайте малко да го моля. Вчера точно ви казах и да. И сега мисля, че хора, харесва ли ви къщата? Ако не ви харесва, ще смена. Абе, аз искам да я смена къщата. Защото ме побърква. Защото просто така искам. Така искам. Така, аз искам просто да смена къщата. Къщата да е сменена. Да, искам къщата да е сменена, защото просто искам другата ми готина къща. Имам още една готина къща, която сте я виждали в 100-те ми клипчета. 100-те! Лата! О, бе, ти сериозно ли влезна в това? Но, окей, айде. Айде, какво правиш там? Да, имам си куче, хора. Тоест, аз съм в баба къща в момента и това си бъде кученце. И си го галкам и черничко, едно такова сладко. В момента да я сменям ли къщата или не. Защото аз искам да я смена. Но се тая, къде изчезна това? Това къде изчезна? Къде изчезна това? Той къде изчезна? В смисъл... Къде бе? А къде е това? Къде е това? Да го намерим такова. Хора, изгубих си. Хора, аз изгубих собствения мъж в момента. И сега па не мога да го намерим. И детето не мога да си намерим паса. Детето не мога да намерим и просто нямам вече. Чакай бе. Абе, той е тук бе. Да бе. Аз го търся го. Окей, хора. Дай да си съберем багажа тук. Защото си тръгваме вече от тази къща. От тази къща. Защото просто... така просто. Мишка! Окей, хора, майки, просто отидем на някъде. Но както и да е, айде да видим тук.
момента имам 100 000 неща, работи. Имам идея. Чакайте, че се загледах в едно нещо. Така просто този ще носи някои неща. Да, какво да ти пречи, човек? Така, после това ще ти носи нещата, буквално. Защото, то не спират тия кашони, бе. Майко, аз какво съм направила? Майко, мила, колко неща имам тук. Майко, мила, колко неща имаме. Буквално имаме 100 000 работи. Да. Да, винаги съм... това ли пак? Отново ли там, бе? Да, бе. Не тук. Както винаги. Скоро майка ще ми купува неща. Казах го вече 100 000 пъти. Ще купа къщата този път. Така. Махаме тази. Там около ще отиде. Сега тая ще бъде тук на морето. Да. Коя избирате? Тази напълно за вече или тази? Аз избирам тази. Вече си имаме нова къща. Хора, може ли вече да затварям? Скоро ще има 4-та, 5-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та, 10-та и тогава сигурно ще са истинските клипки. Така че дайте 200 000. Искам да кажа, искам да... В момента затварям, защото бавно не говоря. Добре, както и да е. Хора, надявам да сте харесали клипчето, да сте се абонирали за канала ми с лайки към банка. Искам 200 000 абоната, лайка, всичко е 200 000. И чао!